Pecik. Ne pasa.
Добре, не го ли мисля това? Ти ако стигнеш по финал, 2-3 ли играеш по това? Така играх на тази година. Байче! Така играх на турнира, поляна и съм да беше лъг. Аз кога ти който се върши? Поискай, тя иде! Закрихме! Ако вече сте свършил първи, аз играх на 3. Тръгай! Бази! Бази в чово! Давай!
Ти го най-втора? Да. Колко деца имаш още? Първа и втора група. Първа и втора съм 24 и някакъв допълнител още. Е, два мъка, бе! Коко, изпълнявай! Коко! Ти! Хайде! Коко! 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 Thank you.
Masz po. Ajde, pak! Ovo je čovjek, to je vidim, se ne znam. Ajde, pak! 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 Ajde, pak!